И здравейте хора! Ние сега ще играем на Ward vs Zombies. В тази игра се изисква, трябва да бягаме от зомбитата и от скелетите, от паяците, И чувам вече паяк. Паяците вече ги чувам да прииждат, ама... За сега не виждам някой наоколо. Така, продължаваме да копаем. Що искаш, открий минали? Не. Просто ние сега някъде сме... Дай да отидем по средата на спауна. Където ще е по-светло. Малко тръгни насам. Тъй от твоята страна е пътя. Ма тази беше моята. Ето. Стигнахме до средата на спауна, така казано. И да, това е средата със сигурност. Добре, вече някой е убит. Вече няколко човека май са убити. Сега аз... Ето, убиха двама. Аз тръгвам да... Упс! Къде си бе? Къде си, паячко? Аз ще отида да таковам пътя. Много по-добре да го запушим. Има един отгоре. Мъртви сме, ако то ни шифтва. Не, той се изкачва нагоре. Манди. Шифтвам да... Чакай, ще хил. Шифт бързо! Упс! Тъй, дай да се мръднем. Били се мръднал. Съм мръднал определено. Дай ти помогна. О, моето е друго. Аре, ба, карай. Карай, то си е едно и също. Напукани ли са, не са ли напукани. Трябва просто да блокираме малко пътя. Опаля! Крипърите вече доста здраво гърмят. Това не са крипъри, има грамотевици. Не, това точно са крипъри. И така... Отгоре бият зомби. Убиха зомби шифтва. Убиха зомбита, така. Яко. Killed by Вече му заболя пръста да шифтвам. Ами... Можеш даже ако искаш да се мръднеш лекичко. За кой ми пускаш от това, бе? Не знам. Той чека би левела. Скелети зомби са отдолу нас! Виж, отгоре нас са! О, мага! Па те човек ще ти могат ни да правят. Те човек се опитват да се качват горе. Там са всичките. Виждаш Има ли? и пантера ли вече, бе? Да, то отдавна си има. Мале, тъй кучи може да копа! Тъй кучи копа! Свеле! Къде бе? Е, там навреди. Кучи да копа. Те малко странно, Копа не зели. мислиш ли? Мале, паяк идва! Паяк откъде проход! Виж? Не, паяк губи. Свеле, внимавай! Отгоре нас има! Как го има, бе? Не, те вече личат. Кучите! Кучи поуби! Кучи поуби! Не. То си тръгва. Имаме малък късмет поне. Мале, всички, више, нападат ги. Фърнах се кирката. Дай ми я. Бързо. Да, чакай. Шиствай. Живтвам. Слушай ми след 30 минути. Те ще бъде. Айде след да си играя с пренклипа и после да почнем нов. И да се качва този. Искаш ли? Добре. Мале, ти ще дъга. Чакай малко. Мале, више, убили са 11 ми му. Мръдни са.
Убих още един. Сваля кончето. Внимавай, стига си копа. О, видях скелет и крипър вече Виж, разбиват кончето се бие. Над нас. Да. Що уби? Един захилва от зомбита. Майко, човек, той Един стреля с човек стопки. един Хиробрайан е. Не, човек има един Хиробрайан. Него никой не може го докосне. Деца пише. Ей, това обикновения без нищо е от техния отбор, никой не може го докосне. Не. Той може да бие хората. Мале, звуката. Отгоре няма. Майко, зомбита, момбита, кромбита. Отгоре ни има един човек. Мъртъв човек. Паяк! Копа! Няма как да го изкопа това. Не може той да копа. Ендерман! Сериозно, я чакай. Ендермана много бързо бачка е. И ще сложим линк в описанието и взаимно хората, монстрите се трепят и има много хора горе. И по-скоро отстрани. Човек! Добре, това вече беше яко. Така, нека да си пусна топката и нищо не ми даде, за жалост. Ей ти пай, искаш да ядеш пай? Да! Пай. Дай ми един! Пай, заповядай. Свек, ти знаеш ли той нещо, какво може да направи? Не знам. Сериозно? Да! Ей! Добре, вече не е забавно. Да се крием вътре, бе! Добре. Закопай всичко. Не се виждаме. Чакай да го Окей, го закопам. Чакай малко, бе. Чакай. Чакай, Селен, бе, отиди напреди, не виждам нищо от тебе. Отиди напреди, изкопай го той малко. Селен, само 2 места имаме. Той трябва да го изкопам. Мръдни са. Чакай, ще биш на едно нещо. Човек, сега, ако ме убият, не знам просто какво ще направя. Отгоре ти има! Споко. Селен, виж какво направи. Селен, виж какво направи. Здрасти, мръсно копеленци, мазане. Отгоре ти виж какво има. И то те гледа. Хвати глава! Гледай Ама това. знай кой съм! Ма не могат копат много бързо. Гледай, отровен снежен човек. Гледа! Гледа. Зяпак гледа мене. Пак гледа тебе. Аз цифнал ли съм? Стига си ма гледал, копел. Стига си ма гледал. Чек, не сме само единствените! Сериозно? Да. Не. Има други мати са летящи. Останаха, чек, много мавно минава времето, нали? Крибър. 34 доарвана има. И как са оцелели, човек? Оня с диамантен тигаш ще го виждам. Ама той след малко ще умре. Колко хора има, бе? 32 вече мъртви. Единия изсяжена търсят. Човек, той кучин като навидя направо ще подия. Сега пак скелет тук. Човек, те се опитват копаят под нас, ма няма да стане опита. Нали? Ама човек, не се може да умрем. Няма да умрем, човек. Ние ще ги прибим с килаурата, нали? Гледа умиращо зомби. Пъмкин пай. Чек, аз с килаурата всички ще убия, нали?
Да. Никой не може да се приближи такава до тебе. Буквално. Буквално. Брадвата. Ма тебе поне няма да бия. Да, бията, всички ще бия. Трябва да се дръпваш Я? от мене тогава. Я пробвай Гледай, ми копа! Как копа? Не копа, стига са превземи. Аз живно ли съм? Да, гази са. Защо? Гази са. Фек, сега ще съм опънал стрела към всеки, който идва. Гледай, едно зомби стои там. Човек, пробвай да си опънал лъка и да се движиш. Той е бахти бавното. Пробвай просто. Не, нямам лък в ръка. Как нямаше? Човек стой на място просто и да се мърда. И колкото и да те боли пръста, дръж шифта. Един се качва. Виж го. Виж ли? Снежният човек, че го събори. Нормално. Ендърман. О, мага! Снежният пич ма видя. И Ендърмана ма видя. Глей. Кобата ма нищо не могат ни направят. Чек, ти не си шифнал шифтвай! Не бях шифнал, ама просто само ма беше. Колко време остана още? Ами, не знам. Не знам. Пам. Чакай малко, бе. Погледна. Не знам. И не ме интересува. Мога човек вместо да... Мо не знаеш какво правих всъщност преди да знам каква е тази поша. Копа! Не, той да те... Не копа е. Споко. Споко човек, те не могат да прокопаят средата на спауна. Да, няма спя да прокопаят желязо. Чупи! Един там чупи! Ще умрем, нали? Не! Ако аз се жертвам. Мъга човек, той ще копа този камък 5000 години. Докато прокопай Свиле, ние пътя... сме само останали, че. Сериозно? Не. Не, 22. Noob, you noobs is a noob. Пиши, бе. Нягав си там. О, снежният човек се отказа да копа. Не съй. Значи продължава да си копа, ама просто не иска признай. Той е глична, бе. от тях, знай. Виж, не мога да съм бърдни. Лична. Не знам какво прави. Но просто аз стоя тук. Паяк беше Чек, на почти времето не свърша, трябва да оцелим, нали? Да. Имаме 30 минути. Всъщност не ни свършва много бързо времето. Чек, откъде гледаш, бе? Даже аз почти щях да забравя, че снимаме. Бихме! О, бихме! Я на кое място сме? Аз си видях място. Шънковете не ми зареждат. Аз на кое място съм, я да видя? Аз съм на първо! Yes, бе! Люцифер край 11 ма изгони от сървъра. Вече ми пише, че е за 1.7.9. Yes, бе! Не, Far Cry не е на първо място, аз съм на първо. Yes, бе, човек! Ти си на второ! Аз се пратих на второ. Стоя АФК. Напиши АФК, нали? Аз съм АФК. Аз пък излязох от сървъра. Да. Вече човек искам някой... И добре, хора, това беше всичко. До скоро!